Хора, аз съм Shadow GX и тук сменя са. Луфи? Ето само с ново име. Луфи се казва. А това е Луфи. Мънки де Луфи. Ще го бутам в него в езерото да ви кажа. Също много ме ядосва да ви кажам такива цинични думи. Да. Някога ядосва, понякога иска да го... Айде да казвам. Е, така както е заставам да не мога да правя, ще го бута едно хубаво. Сега ман, давай. И както виждате сме до езеро Загорка. Нека. И аз съм името Янко. Да го включим чак в кадъра. Махайте! Махайте на камерата. Махайте! Пичка Таша. Повече ученици, по-малко дискотеки. Повече учени, по-малко дискотеки. Всичко по-малко. Вземете си ти повече книжки без кредит. Защото с кредит си цяло лъжа нещо. Дайте се ти ка вземете всичко, може да събавлявате колкото си искате. Запомнете го от мен. Така че това е от нас. Да. Аз съм от IDB комедия, да ви кажа. Братора. Може да сте забрали да ви кажа. Аз да ви напомня. Да, искам му да съберете абонати, да правим, да не е малко конкуренция, искам да направим конкуренция с него. Така че ударите по един лайк, по един дизлайк и ще се видим следващия път. Чао!